Той е тежък ден. Той е ден на смърт. Той е ден, в който се е платила много висока цена. Цената е за живот и за свобода. Да бидат свободни. Свободата е скъпо нещо. Вероятно най-скъпото нещо. Тая е смърт на един млад човек, кой е платил за животът на сите. Просто на сите. И за да бидат свободни. Свободата не всекогаш е леко нещо. Понекогаш е тежко да вземеш своята отлука. Како да биде? Малко по-налево, малко по-надесно, напред-назад. Но все пак ние сме родени за да бидеме свободни. Да са свободни. И на сите да сте живи и здрави. Само да сте живи и здрави. Спокойно напред. Како гледате на тоа што еве и од бугарска страна и од македонска страна има постојано тензии за тоа чиф е Делчев? За чија слобода се бори? На луѓето. На луѓето. Луѓето се секакви. Денеска са 8 милиарди. Тие кои са били тогаш живи, да бидат свободни, да не бидат рая. Да можат спокоен човечки живот да имат. Слободни ли се сега македонците и бугарите со овакви тензии? Тоа е голема тешкотија. Веројатно треба да продолжат да се борат. Веројатно. Не еднаш и за секогаш. Ами докато сме живи, треба да дишаме. Свободата е като нещо, което трябва да се диша. Не може да дишаш 2 пъти и после да кажеш, да, готово, толкова беше. Не, се диша докато си жив. И за свободата се бориш докато си жив. После са наредните. Така мислам. Како гледате на последните тензии? Како да гледам? Човек и секое живо нещо яде храна и по некое време оди до тоалетна. Днеска некои има кои не одат до тоалетна, одат до Фейсбук. Сигурно е дел от живото, ама не са от тия работи, за кои ние говориме. Да са спокойни, да бидат нормални. Човечки да бидат. Така мислам. Никой нема файда от това да нормалните луѓе да не са в нормален контакт. Нормален. Може ли да има мирно решение? Сигурно може. Ако носят глава на раменията, не на друго место. Сигурно. Нормална глава, да са нормални луѓе. Глава. И ако може да имат и малко сърце, би било прекрасно, ама тук премногу сакам, вероятно. Да. Дали со ова што се случува се зачувува девизата за еден културен надпревар помеѓу народите? Не. Тоа што се гледам е точно спротивното на тоа што е кажено. Сите знаат што значи мир. Сите знаат што значи спокойствие. Да се спокойни, да правят убави работи. На денешния ден аз моята желба, лична и не само моята, беше да направим един мирен, висококултурен проект, който да включва музичари от двете държави, да направят голем оркестър и да изпълнят двата държавни химни и на едната и на другата държава и Бетовен 9-та симфония, която в своят последен дел е всъщност химната на Европа. Ода за радостта. Как се вика на македонски?
Ода за радостта. Нема да го има концептот. Тоа е. Постои ли македонски јазик и идентитетот пред 45? Не знам, не съм бил жив тогаш. Съм роден 62. Не знам. Има си и специалисти. За класичната музика можем да кажем много работи. За някои други не мислям да можем да отговорам. То е... Много сакам убавината, много сакам жени, но не разбирам от гинекология. Не. И от, како се ви каже, мамология исто така не разбирам.